бъдеш емигрант не е лесно и не е лесен опит. Да бъдеш емигрант е травматично. То е толкова травматично, колкото е да ти израснат нови крайници, да ти израснат нови органи, да ти израсне нова душа. Когато отиде, веднага ми се обади той, като пристигна при брат си. И там се плетна ръкави да подаде изпит, да вземе изпитите за приравнителни изпити по медицина, за да може да се назначи на работа като лекар в Съединените щати. Атанас Славов, писател. Дълго време живял в емиграция. Истинската дефиниция на живота тук е труд, преди всичко. Това не е страната на щастието, на великото удоволствие. Това е страната, в която човек сурово е отговорен за живота си. Това е страната, в която се сражаваш всеки ден, за да останеш жив, да оцелееш и да си в състояние да се погрижиш за хората от твоето семейство. Тук хората живеят в семейства и се сражават всеки ден. Тук никой не получава дар. Аз никога не съм получил нищо дар. Едно. Второ. Аз никога нищо не съм открал. Трето. Аз много повече съм дал, отколкото съм взел. Четвърто. В резултат на това не съм обеднял. От наш агент в Монреал е получен сигнал, че в имигрантските среди се подготвя серия от гладни стачки на така наречените дисиденти. Споменавало се и името на Любомир Канов. На същия е открито дело за оперативно наблюдение дисидент с окраска противодържавна агитация и пропаганда. В момента е женен за българката с американски паспорт Таня Гълъбова. До този момент не се е върнал в България. Това беше нещо поразително. Той, като си взимате изпити, като се аклиматизира и прочее, вече в района на Нью-Йорк беше тогава, можехме да се виждаме по-често, беше много хубаво. И поразително нещо, какъв авторитет имаше. Той моментално почти, трябва да беше година и половина, не повече, го издигнаха, намери място в най-еврейската от всички еврейски психиатри в света. Там на Лонг Айланд, 30 година нещо, даже стана шеф. Поразително е, поразително силен, работен човек. Това е мой билдинг, 119, North Park Avenue, 119, Rockville Center, Нью Йорк. Това е офис билдинг. Мой офис е на третия етаж. Тук идвам ден след ден, сутрин в 8:30, в 8-9, вече до 7 до 8 часа. Тук прекарвам част от живота си, по-голямата част от живота си в Америка. Преглеждам почтите. Тук седат моите пациенти. How are you? Tell me about your life. I remember specifically there was a point
It was a really intense point in my life where, struggling with rather severe depression at the time, I decided that, well, I ought to treat depression a little bit like you might treat cancer. If you have cancer and you live in New York, you go to Sloan Kettering, you know. So maybe I should go to the top of the mountain to Columbia Presbyterian and find some famous doctor who, I remember, had me on so many drugs that I couldn't even see straight after a period of time. And thank goodness I called you up and put an end to that craziness. But, you know, you've helped me to recognize my limitations and accept them as being part of a life, and a life that can be fulfilling, not one that's necessarily tragic or sad. There was no communication barrier because of my background or anything? Oh, no, never. Never at all. As a matter of fact, maybe the opposite. Maybe, you know, I've always thought of you as a person who is spare in your use of words and language. I think that it's possible to be verbose, and no, I think you listen and communicate unbelievably well. I remember the first time when I was working at the counseling center and I first saw you walk in, and this is going to make him very embarrassed, but all of the women there were like, oh my God, who is this gorgeous guy with this nice accent? Bulgarian isn't, you have a beautiful accent. And all the girls would be, you know, whispering, oh, that's Dr. Kanoff, oh, oh, oh. And I was like, okay, because a couple people, when I first would talk to them, that would be one thing that they'd ask me, because there are a lot of doctors out there that you can't understand what they're saying, right. Or it's very difficult to understand. And I'd say, he's got an accent, but you can absolutely understand it. And it's actually a very, like I said before, a very nice accent. It's not harsh. It's very melodic almost. Mm-hmm. So, and I always joked, and actually the girls and I always joked too, is that you're like the Sean Connery look-alike. Това е Long Beach, The Boardwalk. Това е променадата край океана, край дългия плаж на Лонг Айлънд. Зад мен е Атлантически океан и от тук до бреговете на Ирландия няма нищо освен вода. Америка ми даде много неща, но едно от най-ценните, които ми подари, беше Борис Христов. Големия невероятен поет Борис Христов е мой много скъп приятел. И парадоксално го срещнах в Америка, в Ню Йорк. Той ми помогна да бъда набеден за писател. И стана редактор на моята първа книга с разкази "Човекът куковица". Тези разкази бяха писани през годините, преди емиграцията, една част, други в емиграция. Някои в различните лудници, в които работех, моята стая в Лозенец. Те не бяха предназначени за публикуване, защото нямаха никакъв шанс. Беше абсолютно изпипано, невероятно нещо. Напрежение, странни хора, странни личности, странен фон, с който се развият действията и т.н. Абсурдно, неочаквано всичко. Друг смят те прифърля. Което аз като го чета, ми се обръщаха червата. И към мамо, стара, той е простак. Как може така хубаво да пише? Аз да имах неговия талант, сега да ги разстрелям всичките тук. Това е. Ама сега вече не сме се виждали сумати години и не знам какво става.